Здравейте, аз съм доктор Белев, основател на денталната клиника Impression Dent. Занимавам се най-основно с естетичната стоматология над около 10 години. Като един от водещите специалисти в естетичната дентална медицина у нас, доктор Бялев създава Impression Dent – дентална клиника от ново поколение, която съчетава в себе си цялостен подход за пълна промяна на усмивката. Това, което отличава Impression Dent от останалите клиники, не е само високото ниво на специалистите, съвременната апаратура и модерната клиника, а личното отношение към всеки пациент. През годините доктор Бялев и екипът му са върнали усмивката на стотици пациенти, които вече са част от голямото семейство на Impression Dent. Воден от желанието да сбъдне мечтата за диамантена усмивка, през 2023 година доктор Бялев открива кампанията "Нова усмивка, ново аз". Стотици хора от цялата страна се включиха в кампанията с желанието да получат мечтаната усмивка и да станат лице на Impression Dent. Казвам се Нора Иванова. На 36 години съм и живея в град София. Работя като операционна сестра и съм много горда с това нещо. Най-голямата ми мечта е да имам хубави зъби и да мога да се усмихвам. За кампанията на доктор Бялев "Нова усмивка, нова аз" разбрах от социалните медии. Първо от Фейсбук, след това от Инстаграм. Разгледах клиниката и видях какви магии е направил той с пациентите. И на шега реших да се запиша. Написах едно писмо и го пуснах, но ни най-малко съм очаквала, че аз ще бъда победителката. Преди доста години изтеглих кредит, за да си оправя зъбите, но поради стреса ги загубих половината. Поради липса на зъби в устата ми, от години не се усмихвам, защото ме е срам хората да не ми се подиграват. Моля ви, изберете мен. Смятам, че съм голямо и трудно предизвикателство за работа, но единствено вие сте хората, които могат да се справят с подобно премеждие. Искам отново да се смея, заедно с сина ми, и той да не се срамува от мен и моите зъби. Ще ме направите изключително щастлива. Благодаря ви. Загубата на зъбите започна преди около 3 години. По време на хранене започнаха да се чупат един по един зъбите. Започнах да не мога да се храня нормално, трудно да преглъщам. Започна да ме боли корема, създаваше ми доста неудобства. Забравих да се усмихвам. През годините, по време на лечението ми през зъболекарите, те правиха екстракция на зъби, пулпити, лечение на кариеси, и то на доста кариеси. Оправяха ги за моментно състояние, след което минаваше един период във времето и те започваха наново да се рушат. Поради лошото състояние на зъбите ми, започнах да изпитвам дискомфорт при хранене. Не се чувствах добре, трудно дъвчах, трудно преглъщах, болеше ме корема и храната се връщаше обратно. Това създаваше доста проблеми. Започнах да качвам килограми, да свалям килограми. Постоянно имаше някакъв дисбаланс в състоянието ми и не се чувствах добре, не се чувствах комфортно. С течение на времето започнах и да не спя добре. С течение на годините съм търсила опция за напълно възстановяване на моите зъби. Гледала съм доста клиники и зъболекари, но видях, че е доста скъпо удоволствие и няма как да си го позволя това нещо. Когато ми се обадиха от клиниката, ми казаха, че трябва да направя скенер на долна челюст, което съответно изисква някакви финанси. Аз бях пред заплата. Съответно нямах финансова възможност. Споделих на родителите си. Майка ми също беше пред заплата. Но даде последните си пари и каза: "Аз имам майчиното чувство, че ти ще бъдеш моята победителка. Вземи ги и направи каквото е нужно." Аз я послушах, въпреки че нямах вяра в това нещо. И го направих. Бях на работа, когато ми звънна телефона. Норчето ми се обажда и вика: "Мамо, разбрах, че има един конкурс, в който искам да участвам." Попитах я какъв е този конкурс. Тя каза: "За холивудската усмивка."
Естествено, първо ми беше голямата изненада, накрая почнах да я разпитвам. Тя ми каза, да, искам го. И аз казах, да, хубаво е и трябва да го направиш. Мамо, това е твой шанс, защото твоята усмивка трябва да заблести и трябва да продължиш напред и трябва да станеш пак това, което си. Бях точно в операционната, между операциите. И когато ми звънна телефона, изобщо не очаквах, че ще ми кажат тази хубава новина. Когато съобщиха, че аз съм победителката, първото нещо, което направих, изкрещях. След което ми залъхнаха ушите и започнах да не чувам изобщо какво ми се говори. След това се разплаках. При първия преглед при Нора, първото, което й направи впечатление, е доста лъчезарна пациентка. Случая, където сме го избрали, ни се позволява да се поставят импланти и да мога да покажем нашата силна част, която е с силиконовите възстановявания. Има доста листващи зъби, където трябва да се възвърнат. Пациентката е потърпяла доста неща, има доста загуба и листва на зъби. При нея най-вече трябва да се оправи захапката, да ги възвърнем и най-вече самочувствието. Пациентката е млада, където и листва тази усмивка, да може да се възвърне.